Малко странно заглавие за видео, признавам, обаче и слушайте ме до края. Идеята не е оригинална, всъщност аз попаднах на подобни видеа вчера и си мислех, защо искам да гледам това видео? Аз не си искам да го гледам. Защо? Какво ме интересува? Колко поредици някой читател не е завършил все още и после се усетих, че това е просто много хубаво извинение да си говорим отново за около 10 фентази заглавия и аз обожавам да говоря за тях, обожавам да слушам за тях, така че очевидно това е придърпващата сила и реших, че ще е добра идея да направя и аз нещо такова, за да може да си говоря с вас за фентази, да имаме едно кратко видео, в което да споменем множество автори и фентази поредици и също така е като лек апдейт. Защото много от тях не съм захващала от известно време и за да знаете дали ги зарязвам или наистина съм сериозна и продължавам с тях. Така че ето ни направим си 10 поредици, които 100% сте забравили, то даже май и аз малко чичета. С която ще започнем е Вещерът на Анджей Сапковски. Аз прочетах първата и втората книга, които са сборниците с разкази и иронично за единствените книги, които не притежавам. Притежавам всички останали части на поредицата. Не знам защо все още не съм продължила, защото наистина имам желание да остана в света. Харесва ми е много силна дума, но имам интерес към тази поредица и определено се усещам често в настроение за нея. Обаче мисля, че се усещам в настроение много-много повече за други книги и тази винаги отива на заден план и всъщност вече мина поне година и нещо, откакто бях последно в този свят. Но в списъка за четене. Да, продължавам с Вещера за сега. Да, лампичките ще се сменят. Реших за таговете и този тип видеа, които са като топ, не знам си какво, да имаме сменящи се светлини. Да видим как изглеждат. Следващото заглавие не точно поред... Ще обясна. Абъркромби има издадени няколко книги в един и същи свят, две трилогии, три самостоятелни книги и един сборник с разкази. И теоретично погледнато, аз прочетах първата трилогия. В момента съм на самостоятелните книги, които не е задължително да четеш в хронологичен ред, за да минеш на следващата трилогия, но аз искам и някак си, понеже всичко е в света на първия закон, на мен ми се вижда като една поредица, която все още не съм завършила. В момента даже, като си говорим, аз съм на Герои, което е втория самостоятелен роман или хронологично погледнато е петата книга от Светът на първия закон. Втори път захващам тази книга. Трудно ми е четенето, защото аз харесвам Абъркромби. През последните няколко години се превърнал в един от любимите ми автори за четене. Но тук сюжета не е много интересен. И единството, което ме държи да продължавам напред, е факта, че много ми харесва неговия стил. И ми е приятно да слушам голяма част от нещата, които той казва. И тук там се намират един-двама героя в герои, които са интересни личности. За жалост обаче те са едни от многото персонажи, чието гледни точки слушаме тук, някои от които, честно казано, аз се още бъркам и с други, малко е странно, но... чете ми се Абъркромби. Така че да, напреден план е, очевидно. Поредица номер 3 е малко объркваща, защото става въпрос за Тери Пратчет. Тери Пратчет е любимия ми автор, признавам си го, и аз съм се постарала доста да прочета голяма част от поредицата История от света на диска, която е огромната поредица в неговото творчество и сега се усещам, че това звучи малко странно, което ще кажа, след като казах за Абъркромби, че всичко го приемам като една поредица, която трябва да прочета. При Тери Пратчет не е така. Светът на диска е огромно нещо, съдържа няколко различни поредици и аз изчетах всички от тях, с изключение на Смърт. Остана и последната книга от поредица за Смърт, Крадец на време, както и две самостоятелни книги от Светът на диска, Морис и неговите гризачи, както и Пирамиди. Но тук главно искам да говорим за Смърт, защото въпреки че аз харесвам Тери Пратчет и почти всяка книга написана от него има някакви хубави аспекти в моите очи,
Поредицата за смърт ми е най-безинтересната поредица. Нещо тази екзистенциална тема не ми е много на душа и може би затова отлагам толкова дълго четенето на тази книга последна в поредицата, но да, когато се върнах на Тери Пратчет, тъй като в момента съм в една такава пауза, след като доста месеци четях Пратчет, даже препрочитах Вещиците, настъпва момент на абстиненция, в който трябва да спра да чета Пратчет, за да мога да чета който и да било друг автор, тъй че наложително е. Поредица номер 4. Мисля, че не сте избавили, че чета, но все пак ще я спомена и това е Лед на времето на Робърт Джордан. Аз съм на книга 7, ако не стана много ясно, от 15 книги. И съм в слама, в скучната част навлизам и бях на половината на тази книга преди месец, два-три. Когато реших просто да я оставя на страна, защото загубих интерес, леко ми е скучно. Колелът на времето е поредица, която смятам, че сигурно евентуално ще прочета в близките 10 години. Не си давам много зор. Има някои поредици, които са ми много на сърце и искам в най-скоро време да се завърна в тях, но други като Колелът на времето съм приела, че просто ще ги чета години наред. Това е. Под номер 5 е една поредица, която въобще не е популярна в България. Книгите не са издавани на български език, затова ще си говоря много набързо за нея и това е. И не няма да я хвърлям, защото фърчат разни работи от нея. Gideon the Ninth. Също с поредицата се казва The Ninth. Gideon е първата книга. Книгата излезна преди няколко години. Аз я прочетах много бързо, страшно много ми хареса. Това е нещо като некроманси в космоса. Има елементи на фентази, на научна фантастика, на криминални разследвания, малко типа Агата Кристи. Първата книга беше странна, а авторският стил е изключително любопитен. Аз прочетах след това и някои други книги от тази авторка и мисля, че като цяло ми харесва, но тук да, на мен ми се налагаше да отварям речник, честно казано, което не беше се случило отдавна с английските книги. Въпреки това обаче историята ми се видя много интересна, имаше характера на загадки, различни такива изпитания, през които участниците преминават, героите в тази книга и въобще бях много, много запалена по нея и ако имаше втора книга, веднага след като прочетах тази, щях да я изям с кориците. Въпросът е, че втората книга излезна доста по-късно. Аз я притежавам, Harold the Ninth. Ще започна някога. Интересът още е там. Определен интерес все още е там. Списъка е. Номер 6. Мисля, че не е изненадващо за никой, тъй като аз доста говоря за тази поредица последните няколко видеа, но това е поредицата Магороден на Брандън Сандърсън. Показвам първата книга, но за по-запознатите знаете, че Магороден поредицата е разделена на две части. Всъщност, ако не се лъжа, ще бъде разделена на три, но това е в много далечното бъдеще. Имаме Магороден първа ера, чиято книга е това, оригиналната трилогия, след това имаме Магороден втора ера и евентуално в бъдещето ще имаме Магороден трета ера. Аз прочетах оригиналната трилогия. Защо казвам оригиналната? Но така и казват. Две книги вече прочетах от втората ера. Притежавам трета, която много е на преден план за четене, така да го кажем. И тази година се очаква да публикуват и четвъртата, мисля, че последна от поредицата за втората ера. След което в бъдещето ни чака трета, защото Сандърсън не знае как да не пише. И говорейки си за Сандърсън, под номер 7 имаме, няма да метна тази книга, защото могат да станат сериозни инциденти. Летописите на светлината на бурята. Аз прочетах Пътя на кралете през 2021 година и въпреки, че имах доста смесени усещания от рода, имаше неща, които не ме привличаха, но имаше герои и моменти от историята, които ми бяха страшно интересни. Мисля, че в крайна сметка ще продължа нататък с тази история. Даже напоследък ме човърка доста любопитството да захвана втората книга, така че с Сандърсън продължава напред, което е изключително странно, защото Сандърсън никога не би е бил чак толкова интересен, въпреки че е страшно популярен и много хора говорят за него и много голяма фен база има човека. И дори прочитайки голяма част от неговите книги, аз наистина съм доста напред с неговите книги, все още не мога да кажа, че Сандърсън ми е любим автор, любими герои. Обикновено той има тенденцията да прави моя тип любими герои второстепени и третостепени в неговите
истории, но ще видим. Ще видим нататък какво ще се случва. Определено интересът е там. Все пак е фентази. Аз харесвам начина, по който си гради той културата и системата, но някъде. Така че... Това са женските персонажи, лично са много лоши. Трябва да признаем, че следващите две заглавия са малко по-надолу в списъка за четене. Първото, защото е странно и не съм много сигурна, че ми харесва. Второто, защото много ми харесва, но е малко по-различна тематика. Под номер 8 имаме Дрезден, файловете, досиетата на Дрезден на Джим Бъчър. Колибри са се били зрели с издаването на тази поредица, която според мен е малко така амбициозно начинание, имайки предвид, че на този етап, доколкото аз знам, поредицата има 17 книги. И продължава. Те са издали първите 4 на български. Не мисля, че са били успешни, защото там са спрели. Аз, разбира се, през различни промоции и така нататък, си набавих всичките тях, всичките 4 имам предвид. Прочетах първите 2, това е първата, има още една. И не бях мега очарована, имах доста проблеми с поредицата. Имаше неща, които ми харесват, имаше неща, които хищно ми харесваха. Но, учудващо, поредицата още е в полезрението ми, още е в мислите ми, още се замислям, дали да не се върна към нея. И ще ви кажа защо. Първо, има голяма част от феновете, които казват, че поредицата наистина е проблемна в началото, но става все по-добра и по-добра. Появяват се нови герои, не е само главният тук Хари, който в първите две книги единственият общо взето разказвач на историята и единственият герой на по-голям фокус. И писането на автора се подобрява. Другата страна, която мен лично ме привлича, е факта, че това е криминално фентази, което аз не съм чела чак толкова много и наистина има моменти, в които се усещам настроение за нещо такова. Сега е едно такова настроение, но Сандърсен успя да задоволи тази жажда маничко с Малгороден втора ера, въпреки че двете поредици са много различни, не си мислете нещо такова. Понякога съм в настроение за Бъчъри и има шанс да продължа с поредицата. Следващата поредица аз прочетах само първата и част и много ми хареса, но не продължих нататък. Става въпрос за Calgary Pleasant на Дерек Ланди. Аз прочетах тази част, която се нарича Calgary Pleasant, след това има други имена. И наистина усетих, че нещо интересно има там да се чувърка нещо. Проблема ми е, че аз рядко съм в настроение за този тип истории, които, нали, звучи странно, но съм малко по... за по-млада аудитория. В смисъл деца и съзряващи. Освен това е леко мрачна в същото време. Трябва специална нагласа да усетя, за да захвана нещо такова. И отдавна не ми се е случвало да я захващам. Има едно такова меланхолично понякога. Желание за меланхолично четене, малко по-тъмно и мрачно. И тези две книги, и тези две поредици често плуват в ума ми, когато съм в такова настроение. Но самото настроение не е често, така че ще продължим. Но бих казала, че тези две поредици, може би Колелото и Малко Гидиан, са най-надолу в списъка ми за четене. Книга, която е много напред в списъка ми за четене, е следващото и последно заглавие. Изгарящия бог, Войната на маковете, поредица, която все още не съм завършила. Вау, изчетах втората книга през декември и ако имах третата тогава, щях да изям също с кориците, както казах и за Гидиан. Но я нямах. Сега я имам. И все още си чака реда, но в интерес на истината, може би ще я предвижа доста бързо за четене. През април, момента в който снимам това видео, излиза и аудиоверсията на български на тази книга и ще ми бъде интересно да направя 2 в 1. Така че, The Popular. Войната на маковете има, може би, най-големия шанс да бъде захваната и завършена през 2022 година. И така, хора, това беше всичко от мен. Едно бързо видео, 20 минути, не се знае колко бързо видео. Просто още един шанс да си говорим за различни фентази поредици. Ще ми бъде интересно, ако споделите отдолу в коментарите, кои поредици вие четете, така да се каже, години наред или поне доста дълго време. Аз съм забелязала, че съм от типа по-скоро читатели, но които им отнема дълго време да минат през различните поредици. Много рядко ми се случва да прочета една поредица наведнъж, първата, втората, третата. Трябва да е наистина нещо върховно и толкова да съм в настроение, че да не мога да остава. Последното такова усещане мисля, че имах с Робин Хоп, което беше миналата година. И въпреки, че на момента е като някакво мигновено задоволяване на нуждите, после малко съжалявам, защото книгите ми се сливат след това в
съзнанието и не мога да разгранича кое в коя книга се случва. Затова гледам да чета една книга от поредица, направя пауза с друга книга, обикновено друга поредица и продължа след това и напред-назад и понякога се изгубвам в цялото това планиране и редуване. Интересно ми е, вие имате ли такива проблеми, напишете отдолу коментарите и ще се видим отново следващия път.